И здравейте, дами и господа, аз съм Red Dragon и днес ще обяснявам нещо за Bowmasters. Какво направих за един ден? Вчера започнах и минах много ботове, забрах някъде към 40 000 и си накупувах много герои. Играх и през нощта и отключих там да стрелям по ябълки над главите и да стрелям птици. Днеска отключих турнамента и губих още когато го отключих. Остана ми само да бия купата за нормал и за легендари. Разбрах като се прицелите да оцелите точно в главата. Тъй дръпвате, че да стане на 100 и го гласите на 13. Ако е по друг начин, ми кажете в коментарите как ви застават и ще ви обясня. И това беше за този клип и чао!